Здравейте, братове, здравейте, братовчки. Аз съм Бързо и днеска ще ви покажа една моя къща. Иска да е като прикритие, ама не успях да го прикрия много добре, както и да е. И днеска ще видят демонстрирам само. Ако стане тъмно, искам да се прикрия, просто правя така. Те. И то просто са така. Да, и тук си живее с сортото. Нарякал съм него от бротото и сортото, тук е имената на сортото, тук е имената на моята имена, ама само един крафтинг тейбъл. Имаше дърво само за едно крафтинг тейбълче и като искам да изляза, натискам просто този бутон така. И то го притегля веднага. И сега трябва да ги чупим. Да, аз съм чнълбах. И съм поставил всичко, редстоуни, медстоуни, какво трябва. Ето вижте, тук е тъй, тук е тъй. И другия път мисля да правим оригиналната къща на сортото. Нормалната къща на сортото и мебелите вътре. Тук хора просто се спавам там и обръщам се, обървя малко на тук, защото само в такова ниво влязох. Бъдат на така малко и село. Казвам, да помисля каква готвенка ще мога да си направя. И просто най-готвената къща, най-скришната е може би не е най-скришната, но да се каже една скришна къща, готина малко. И когато си едем, просто си едно така и спря кучицата. Тук ни е нашия след при работа на сортото, някоите. Бронията и тези неща, също аз имам броня. Ето. Да. И мисля това да не е клипа. Мисля сега да се преместим в ниво, че правим къщата или да направим ново, където ще направим къща на сортата. И айде да го направим. Сега ще направим къща на сортото. Чакайте само и да преместим. И сигурно се чуете защо всеки път снимам с ето нещо, дето сега го въртя в кръг. И чрез него натискам за снимане и чрез него натискам за спиране на снимането. Да, ако се чуете какво е и сега сме 3 минути и 6 секунди. Окей, аз как го кажа, то 8 секунди стана. Айде бе. Оф. Знаете, че ми е такъв бавен телефона. Изница това. Да, хора. Сега да направим новото ниво. Изница. Просто приятелката, бабата на ковчетка. Тя е хем приятелка, хем баба. Видете какво. И ако се чуете, така се прави ниво на празно. И почва. Ако на клипа се чува малко тихичко, извинете. Тук сме хубаво. И сега като вляза от тях, изглежда... Колко голямо беше, бе? Чакай са. Не толкова голямо е. Но така. Да. До така. Куип. Начало успяхме. Да. Мисля, тук вътре ще стане да почна първо или... Не знам, хора, тук имат някакво си пространство малко и тук. Мисля следващия клип да продължим, защото нашите ме викат и не мога са. В следващия клип ще продължим и чао!